Почитаема публика, за мен е много висока чест в годината на 150-та годишнина от рождението на Георги Николов Делчев да поднеса тази висока награда. Едно време ме учиха, че истината по принцип е написана в дебели книги. Има една такава дебела книга, в която пише, че в началото бе Словото и Словото бе у Бога. За 2022 година Словото е у Милена Милутинова. Предполагам, че тя ще каже две изречения. Ние имаме една лична малка награда за госпожа Милутинова, понеже ние сме музиканти и искаме специално за нея да направим един личен подарък, да чуе, да изпеем една песен от старата българска творба „Българи от старо време“. „Българи от старо време“ е една от емблематичните творби на българската литература. Емблематична е и тази награда, защото е на името на Гоце Делчев. Именно затова е изключително скъпа и ценна за мен. Изключително скъпа и ценна. Гоце Делчев е една от най-големите фигури в българската история. Жалко, че загива толкова млад, но е една от най-светлите личности в българското национално-освободително движение, в българското революционно движение. Един от най-големите ни революционери и герои в българската история. Именно затова тази награда е толкова ценна, а два пъти по-ценна е тази награда за мен, защото е връчена от майстор Христов, не от кой да е, от правнука на Гоце Делчев, когато имам честа да познавам и когато имам честа да съм канила и в предаването ми и да сме разговаряли с него. Взимам повод от думите на полковник Станчев. Колко моментни са интересите на всяка моментна власт, която управлява дадени държави, и колко често се сменят учебниците по история. А историята е нещо, което не би трябвало да се сменя. Има толкова исторически извори, има толкова исторически данни, които са неоспорими, има толкова паметници и толкова свидетелски разкази. И споровете в днешно време в една историческа комисия между две държави изглеждат някак абсурдни. Какъв е бил Гоце Делчев? Ми той сам си го е казал. Нали, майстор Христов? Българин съм, е казал. От майка българка, от баща българин, 9 брати и сестри българи. Цялото семейство е емблематично вплетено в македоно-одриското освободително движение. За свободата на поробените българи. Много се борил за равноправието на всички. Равноправие, което днес е залегнало в фундаментите на днешна Европа, на тази Европа, в която живеем. В този смисъл Гоце е един от големите будители не само на своето време, но може би и днес. Много, много благодаря за тази номинация. Благодаря на Военно-историческата комисия. Благодаря на майстор Христо Христов. И за пореден път ще кажа, изключително ценна е за мен тази награда. Изключително ценна. Много благодаря. Истината по принцип не е леко нещо. То си е... В някои случаи си е и товар. За това нещо трябва здрава костна система. Трябва кураж. Не е от качествата, които са присъщи на абсолютно всеки индивид, за съжаление. Но това, което прави Милена Милутинова, е първо
според мен е високопрофесионално. Второ, то просто честно. То е такова, каквото е. Тя истината не винаги е от приятните, но пък е истина. Другото са шменди капели. Това е един висок професионалист. Един прекрасен професионалист. Разбира се, че за мен може да бъде само удоволствие.